Здравейте хора, аз съм Менхекс. Здравейте! И днес ще ви покажа как да свържете контролера за PlayStation 4 за таблета. Като влезете в Bluetooth, трябва да го включите и да задържите ето това копче и това копче Share. Трябва да ги задържите и той така ще почне да мига. Ще почне да мига. Нацъкате Windows Controller, ще ви излезне контролер, цъкате го и се включва и като се включи така спира да мига и става само синьо. Ето, например, сега съм го включил. Ето, както виждате, ето го и контролера. Ето, например, ето, съкам го така и то отива горе, ето го, вижте. Така надолу. Май не може да се види обаче, ето го. Сега е на това, оп, нагоре, надолу. Ето, например, тук, цъкате Хикс, цъкате ето това горе, копчето, R1 и то влиза в настройките. Сега, можете, къде само да го видя, къде. Ето го тук, хоп. И така хора, така се включва. Сега ще ви покажа как се включва. Ето хора, както виждате, тук има Windows контролер. Не го цъкате преди да сте го пуснали. Влизате, виждате този контролер, казах ви вече как се прави. Задържате това копче и това, на което пише Share. Задържате ги. Ето така почва да мига. Влизате си в устройството. Чакайте, че има парола. И цъкате Windows Controller. Свързване. Чакайте хора, то не мига. Ето пак трябва да го задържите. И то ще почне да мига. Ето горе-долу така. Ето и сега включено. И да хора, излизате от настройките и пак ви показвам. Ето това. Ето. Чакайте по-далеч да ви го покажа. Ето. Както виждате сега, това е тук. Ето го и контролера. Натискаме това натам или това. Това също става. Или това, което ви е по-удобно, но аз ползвам това. След което натискате R1 и ето цъкате приложението. Ето, например, сега ще отвориме... Какво ще отвориме? Ще отвориме музика. Натискате R1. Ето, то сега на музика. Натискате R1 и се отваря музиката. И това беше хора. Това бях аз, Менхекс. Това беше контролера ми. Това беше таблета ми. И до скоро.